За първи път през сезона Верона подели точките с съперник, главно благодарение на вратаря Монтипо, който направи поредица от страхотни спасявания. Имаше и града, която помогна на Елас, който завърши матча и с 10 души след изгонването на Сердар, но въпреки всичко Верона издържа и взе точката 0-0 срещу Удинезе. Гостите ще съжаляват наистина за някои много дори положения, които пропуснаха. Все пак и двата отбора добавят по нещо към актива, но така и не видяхме голове. В студиото сме с госта ни тази вечер Петю Борисов. Петю... Страх ме да погледна към стената. Не гледай. Чакай, че не мога да си разкопчая копче, виж колко като нападателите на Удинезе и на Верона са. Няма да гледам какво пише тук. Нещо има. Не, няма да погледна. Да, двойно или нищо, както се казва. Не? Добре, обаче признай, че второто по време беше коренно различно и може да има и 3 гола. Не гледам снимката, да знаете, няма да видя какво пише там. Последвайте ме за още прогнози, това пише. Това пише, мисля, че вече имаш така сериозна фен база в социалните мрежи. Но... Фактите са такива, грандиозен провал, но... Остави прогнозите сега, който не е давал прогнози, не се е провалял. Да кажем, че второто полувреме все пак беше много по-вълнуващо от първото. То се очакваше поне според мен така да мине и първото полувреме, и тогава головете бяха неизбежни, но истината е, че имаше достатъчно интересни възможности пред